Здравейте и добре дошли в днешното видео. Ние пак започваме от солната стая, започна да ни става навик и да си създаваме такава традиция, но докато се грижим за имунитета, ето вижте ни в тази пещера, решихме да ви кажем няколко думи, извинявай, кажи. Северния полюс. Да, Северния полюс. С висулките. Решихме да ви кажем няколко думи за това какво сме заснели за вас и какво ще видите днес. Едната изложба е на Греди Аса, който е преподавател в Национална художествена академия и представя много интересна изложба, която показва неговите преживявания вечерни и нощни покрай езерото. Той представя животни, растения, пейзажи и въобще всичко, което може да се натъкне художника в среднощните си разходки покрай езерото, както той казва. А втората изложба е много интересна, защото е на деца. Тя е детски конкурс за рисунка и ще видите много интересни. Какво се полищи беше с мен, поне на нея. На едната не присъстваше, но на втората заснехме заедно кадрите, докато беше коледния базар в Оки Красно село. Заедно разгледахме изложбата в галерията им и заедно казахме няколко думи за всяко произведение. Сети ли се? Да. Така че сега ще видите и нея. Това беше много детско. Това беше като за... Напротив, съвсем детско си беше, защото повече... пейзаж, аз съм дете на 9 и не мога да направя много дете на 9, беше направил нещо. Да, Ради иска да кажа, че представените творби бяха наистина много добри, така че ще оставим и на вас да ги видите и нашите разсъждения от тях, защото искаме да ви покажем, ако работите особено в полито, колко добри художници можете да станете дори на малка възраст, т.е. на ранна възраст, и се надяваме да ви послужи като вдъхновение. Останете с нас до края на това видео! Първата изложба е тази на Греди Аса, за която споменахме. Името ѝ е Край езерото и то е обединяващо за всички произведения. Автора подхожда като природолюбител и отразява всяко едно от животните или растенията, които са му направили впечатление. Нарича езерото вълшебно огледало, което отразява небосвода и се възхищава на красотата на всяка мъглявина, всяко стръкче и се опитва да пресъздаде полъха, който се усеща, и казва, че би бил много щастлив, ако зрителя успее да усети тази атмосфера, която го привлича и която така го кара да се възхищава на природата до такава степен, че да я изобразява в платната си и да ги представя в тази изложба. Имаме и човешка фигура, има няколко така по-абстрактни пейзажа и преминаваме към конкурса за детска рисунка, за който също споменахме, с участници от 60 държави на различни възрасти. Отново ви водим в залата на Оки Красно село, трета зала, която е изложбена, и ви показваме заедно с Ради конкурс за детска рисунка с участници от над 60 държави. Предполагам, че ще ви бъде много интересно, защото и вие сте деца и защото това са рисунки, картини на деца почти на вашата възраст. Загледах се тук в едни рибки. Сега веднага обръщам и ви ги покажа. Те са нарисувани с черен контур, черна рисунка и разкошен цветен фон. Ето тук имаме едни къщи, те са на по-голям участник, на 14 години, а рибките бяха на дете, което е на 10 години. Ради, ти разгледай по-рано изложбата, имаш ли фаворит? Картина, която най-много ти харесва? Не. За сега. Ради. Принцип все още няма. Тези гълъбчета изглеждат като мозайка. Тук имаме един пейзаж, който издигат се едни сгради и планини от облаците. Тук имаме едни цветни слънчета. Ето детенцето е на 10 годинки от Бангладеш. Тук имаме натюрморт от Казахстан, който е изключително интересен. Една птица, супер сложна композиция. Вижте колко много животни има сред листата. Хайде, кажи на теб коя най-много ти хареса.
коя? О, да, много е интересно. От Индия идва художничката, която е направила тези неща и е на 14 години. Тук имаме една страхотна калинка. Пълните. Ето, аз съм привлечена от този образ. На 15 години е художничката. Тук има една шарена фигурална композиция. А тук е една бяла снежна, която е много подходяща за сезона. Ето две бухалчета разкошни. Ето тук още една много подробна, бъбрива се казва рисунка с много подробности, много разказвателна и е от Тайланд на 14 годишна художничка. Тази е много вълнуваща. На 17 годишно дете и е акварел. Това е техника, която с вас ще разгледаме. И тук има много добър пример как се работи с нея. Ето тези петна. Ето тук са много ценни в акварела. Те се получават при разливане с вода на водните бои. Виждате, но се оставят и свежи бели петна, както при устните, които са така наречената свежест на акварела. Тук почти мозаично трактовка на сюжета. Ето това е с издраскване. Вие бяхте правили такова нещо в една от задачите си, доколкото си спомням. Работи се с маслен пастел и после се издрасква. Но виждате тук колко сложна композиция. Това е специална награда на фондацията. На 11 години е художникът. Почти колкото вас. И разликата е, че проявява много търпение. Отнело му е много време, но той не се е отказал. Най-вероятно имал и грешни опити. Да, кораба също ти харесва, видяхме го. Така че ви съветвам и вие да не се отказвате лесно от идеите, които имате, да ги преследвате, да ги пресъздадете и ще ви хареса резултата и също може да спечелите някоя награда от конкурс. Ето тази имен много ме впечатлява. На 13 години от България Александра Костова. Изключително свежи, интересни цветове, много интересна композиция. На мен ми прилича на пожар. Дали е искала да изобрази пожар? Не съм сигурна, но това е свободата на въображението, когато интерпретираме определен сюжет. И ето на вашата възраст Стефания Спиридонова, Стефания, с една, мисля, че е апликация това, да, нещо като... как се казваше, мамо, това, когато се залепват салфетки? Виж, се забравих апликиране, ама имаше си една дума специално с салфетките. Не е салфетиране. Този ли пейзаж ти хареса? Един морски пейзаж с много чайки. Да, много е интересен. Тук пак може да видите акварелната техника. Ето тези петна, много са ценни. Правят много интересно. Ето и тук тези разливки са много красиви. Правят много интересна композицията. Отстрани имаме едни страхотни кораби в слънчево небе. Също много цветна работа и с много настроение. Ето и тук това мисля, че пак е с издраскване същото нещо, което си коментирахме, а може и да е отпечатък, но не пише. Дали е отпечатък? Сега с нашото джудженце се връщаме на Коледния базар, който е ето на сградата на Оки Красно село и ви пожелаваме страхотно коледно настроение и весели празници! Това беше всичко от нас за този път. Надяваме се, че видеото ви е харесало и че сте прекарали приятни минути с изложбите и изкуството, които ви показахме този път. Продължаваме да следим за нови изложби, нови места, на които е интересно да ви заведем и да посетим заедно. Ти? Ако видеото ви е харесало, праснете един мощен лайк нагоре, абонирайте се за канала едновременно и по възможност цъкнете камбанката на... Камбанката? А сега... Която звъни. Която звъни? Защото има 3 вида.
Да, тази, която звъни, ще ви известява за всички нови видеа, които качваме. Които са А сега? 5 на седмица, на месец. А сега, чао! И до нови срещи!